Разумение. Здравейте! Както знаете, това беше първата от поредица срещи, които ние поискахме с парламентарно представените сили. Логично, след като срещахме с държавния глава, първата ни среща е с най-голямата парламентарно представена сила в Българското народно събрание. Темата беше нашата тревога, че перманентната предизборна кампания, в която се намира България в продължение на вече една година, отне по вчерашни данни официални, работата вече на 10 000 българи, по реални данни на над 40 000 български граждани, доведе до нов драматичен спад в инвестициите, което неизбежно води до понижаване на доходите и до загуба на нови работни места. Това, че българското общество, за да гради, да върви напред, да има нови работни места и доходи, има нужда от разум и спокойствие. Ние сме убедени, че този разум и спокойствие минава през определяне на дата за предсрочни парламентарни избори през 2014 година. Другата, може би по-важна тема на разговора е тежката криза на европейското членство на България. Криза пряко свързана с материалния интерес, с работните места и доходите на всеки българин, на всеки български земеделец, на всяко българско домакинство. Ние виждаме с тревога антиевропейска кампания в България. Кампания на изток по придвижване на руските интереси към Европа и към Балканите. И с много голяма тревога виждаме как големите политически сили в Западна Европа все по-често говорят за Европа на една скорост, на две скорости, три скорости, за парламент на еврозоната, в който ние няма да участваме, за на практика отделяне на България, Румъния, на нашите държави в едно незавидно положение на периферия и провинция на Европейския съюз. Ние смятаме, че на тези европейски избори това трябва да бъде центъра на дебата. Затова искаме спокойствие, затова искаме разум, за да може всяка политическа сила, и ние поставихме своите въпроси остро първо на най-голямата, да заеме позиция по тези европейски въпроси. Поставихме ясни въпроси на ГЕРБ, свързани с Южен поток, свързани с Европейски енергиен съюз, свързани с нуждата българските политически сили, българските проевропейски политически сили, ако изобщо има много такива, да поставят остро в Париж, в Берлин, в Лондон, в Мадрид, естествено в Европарламента, въпроса България да не бъде изоставена, а напротив, България да бъде част от първата скорост на Европейския съюз. Поставихме остро нашето желание България да бъде основател на Европейския енергиен съюз. Един път и ние да бъдем първата скорост. Един път Източна Европа да бъде сърцето на новата европейска политика за газова сигурност, за по-евтин газ, за по-ниски сметки, за нови работни места, свързани с възможността индустрията да се ползва от средните европейски цени на природния газ, а не България да плаща два пъти повече от могъщи индустриални сили като Германия. Беше труден разговор. Не можем да кажем, че ГЕРБ споделят нашата позиция за Европейския енергиен съюз. Те не са готови да се конфронтират със своите партньори Западна Европа и да защитят в следващия Европарламент остро българския национален интерес. Ние казахме, че първото, което ще направят Меглена, Светослав, Божидар, като евродепутати от Реформаторския блок и ЕНП, е инициативата за общ енергиен Европейски съюз. Заедно с полските колеги, които на държавно ниво са заявили това. Заедно с Румъния, заедно с Балтийските републики. Ще поискаме нашите евродепутати да бъдат първа скорост на енергийната интеграция на Европа, на енергийната сигурност на Европа, на добрите енергийни цени за зависима и уязвима Източна Европа.
За съжаление, нямахме потвърждение, че евродепутатите на ГЕРБ ще бъдат рамо до рамо с нашите в тази битка. Също така, ние заехме нашата ясна позиция по проекта Южен поток, който вече е официално отхвърлен от Европа. Като проект, който противоречи на общо европейския интерес и силно противоречи на интереса на България и на другите държави от Източна Европа. Виждаме, че ГЕРБ подкрепят този проект, макар и да имат някои възражения по отношение на начина, по който днешните управляващи го предлагат. Ние подобна подкрепа не можем да окажем. В заключение, предполагам, че следващите ни срещи с днес управляващите партии ще бъдат още по-трудни, но ясно се очертава профила на Реформаторския блок и на неговата листа за евродепутати, като единствената проевропейска сила, като единствената политическа сила, която ясно вижда интереса на всеки български гражданин. От по-високи доходи, повече работни места, по-ниски сметки, през обща европейска политика и които на всяка цена ще бъдат готови да се борят за тези цели и рязко да защитат в Европейския парламент българския национален интерес от единна Европа на една политическа скорост. На разположение сме за въпроси. Добър ден, Радио КДБ. Въпросът ми е следния. Ще успеете ли да се разберете ГЕРБ и Реформаторския блок в името на промяната на Конституцията, в името на десните политики за България и Европа и срещу настоящото управление? Защо за вас, реформаторите, е толкова трудна тази крачка? Благодаря. Ние днес безпроблемно имахме обща позиция по въпроса за нуждата от избори през 2014 година. Както казах, по много други въпроси, включително по много болезнения за всеки българин въпрос, свързан с партизанщината и партийните назначения, ние с ГЕРБ изповядваме доста различна политическа философия. Това, че виждаме най-доброто бъдеще на България през близки парламентарни избори, е споделена позиция между двете партии. Ще искате, понеже вие поискахте сближаване на позициите по такива важни въпроси, като енергетика и така нататък, какво ще искате от БСП и ГЕРБ? От БСП и ДПС и не. Ние ще искаме същото. Да кажат, те са за или против обща енергийна политика в Европа. Те са за или против Южен поток да се подчинява на европейските закони и на европейските правила, за да няма кража. Те са за или против по-ниски цени на природния газ. И пак казвам, не на последно място, проблем, по който и с ГЕРБ никога не можем да стигнем до съгласие. Те са за или против партизанщината и партийните назначения след избори в българската политика. Защото това, което прави ДПС в момента, надминава всички най-лоши от многото лоши примери в българската история. Добре. А нещо повече от приятелски разговор с ГЕРБ ще искате ли? Ние не сме имали приятелски разговор, имахме труден политически разговор с ГЕРБ, който очерта както зони на съгласие, така и зони на много сериозно политическо разминаване. Ние искаме от всеки, от ГЕРБ и от всеки друг, да се определи за европейското бъдеще на България и за това вижда ли България като периферия или вижда България като ядро на общата европейска политика в интерес на всеки българин. Не е имал приятелски разговор тук. Канал 3. Здравейте, да попитам. Предвидим се срещи с другите парламентарно представени партии, БСП и ДПС. Водите ли преговори с тях и кога да очакваме евентуално такава среща да се състои? Вие виждате как водим ние преговори и занапред ще бъде така пред камерите и пред диктофоните. Отправили сме искане за такава среща, не сме получили отговор. Ако получим отговор, това ще бъдат разговори, на които вие ще присъствате вътре в залата, както присъствате днес. Господин Кънев, дали пък случайно разчитате на подкрепата евентуално на Делян Пеевски, депутат на евродепутат? Дали подкрепите точно цялата енергийна политика за всичките ви проекти? От евродепутатите на ДПС като цяло, не само персонално Пеевски? По отношение на ДПС и Пеевски, ние заехме една много твърда позиция, защото ДПС се правят, меко казано, се правят на проевропейска партия. И те нареждат втори в листата си собственика на медийна империя, която бълва антиевропейска кампания в България. Не говорим за черната кампания срещу Реформаторския блок, с това някак си вече свикваме.
Тук има обаче нещо различно. Много ме тревожат медийните интерпретации за това, че Пеевски е сигурен евродепутат. Ако българските граждани гласуват масово и ако българските турци и мюсюлмани видят, че имат избор отвъд унижението, на което Ахмед Доган ги подлага, няма никаква гаранция, че ДПС ще вкара втория в листата в Европарламент. Може ли още въпрос? Темата Делян Пеевски не беше повдигната... Момент. Темата Делян Пеевски не беше повдигната на тази среща. Защо? Знам, че монопола Делян Пеевски беше още по-утвърден по времето на ГЕРБ. И как едно евентуално общо управление ще се противопоставите на това монопол? Напротив, темата с монопола в българските медии беше повдигната лично от мен на тази среща, която приключи. И ние категорично стоим зад позицията си, че следващото правителство трябва да има кратък мандат и една от най-важните му задачи е по законодателен път да прекърши медийните монополи. И на срещата, която имахме с ГЕРБ, аз дадох много ясен пример за това, че медийните монополи съществуваха по време на тяхното управление, че те винаги обслужват властта, че докато е така, доверието на българските граждани и българската политика няма да бъде възстановено. Това е въпрос, на който ГЕРБ по принцип и винаги дължат своя отговор, но ние сме тези, които предлагат решението. Ние отговори не дължим, защото винаги сме били на мишената на черната кампания на тези вестници. Днес повече от всякога. Така че ние нямаме никакъв проблем в миналото си, ние обаче даваме решението за българската политика в бъдеще. Всъщност, освен, че има по принцип необходимост от предсрочни избори, вие по друг въпрос с ГЕРБ успяхте ли да се постигнете съгласие? Причината за тази среща е в програмата на Реформаторския блок за изборите. Ние смятаме, че партиите трябва да излязат от окопите и да застанат на полето на националния интерес, на националния европейски интерес на България. И конкретния повод за тази среща беше Европейския енергиен съюз. Първият ни разговор с държавния глава беше успешен. Той застана политически зад идеята България да бъде основател на Европейския енергиен съюз. Поставихме този въпрос пред ГЕРБ. Ще го поставим пред всички останали, с които разговаряме. Преговорите са професионално предизвикателство за мен включително. Смятам, че дори да не получиш утвърдителен отговор в първите 5 минути, докато не получиш поне 90% потвърждение на това, което си предложил и това, което смяташ, че е разумно, не трябва да спираш. Така че нашата борба продължава, защото знаем, че за България е изключително важно да личи с мнението си в Европа, а за Реформаторския блок е много важно да личи с политическия си профил в България. Това прави. Благодарим ви много за вниманието. Светли великденски празници всички.